Здравейте, уважаеми зрители на VBOX 7. Сега ще покажа как се прави портал камера. Минем само да се научи. Затова трябва да направим много бързо брание, много бързо портал камера, да не търсим нищо. И този път няма да трябва повече права земя, уважаеми зрители. Доста гличва, трябва да стерия нещо. Там от песък ще направим. Аз не съм въздух. Да, точно от песък ще направим. Доста е малко разпилянето, но това да е по-голямо. Уважаеми, 4. Сега така. Обсидиан за пак. Имам мраза да търся. Мраза да търся, като знам, че е тук. Не знам, че ми трябва диамантна тика. Аз ще взема само мост, той не се хаби. Броня. Добре, няма значение. Дали е зад или така. Да. 1, 2, 4. И с животно е да го направите това. С животно е да го направите това, но и трябва твърди да се прави. Но аз ще няма да го направя, защото този звук е доста притеснителен. Добрах нещо. Ето го спеша цветя. Как може това нещо да е в цветя, ме интересува? Толкова хубаво нещо. Охо, не съм на миналата ми серия, където не съм напускал в YouTube по-скоро. Не ми даваш толкова много да си гличвам бронята. А мога ли да си глична запалката? Не мога. А запалката ще е първа, че няма да... запалката точно ми трябва. Доста гадно. Трябва да се обрече. Забравихме да енчантнем меча. Но това да енчантнем е тук. Можем ли да енчантнем крава? Тъп въпрос. Какво направихме? Имаше 5, го направихме 3, но съм тук. Ще направим това. Ясно. Представете ли си да взема каменен меч? Не, че фада ще помогне, аз не съм направил фада. 5. Доста бързо се справих в тази серия. Защото в другата серия доста бавно ставаше всичко. Сега е наистина бързо. Моментът в Майнкрафт, че трябва да си направиш скина, на мен не ми се прави. Дали си знаели, нещо едно и също. И ще ги скрием. Само меча да стане. Така, и запалката ще ни трябва. Това можем да го фърим даже. Меча на първо място, това на второ. И поразем фада. Нищо сме за подкрепа. Айде скочим по добаващи. Сладка. Оле. Добаващи да приемем. Опа. Исках да направя нещо друго. Ама и аз какво правя? Ще го направя с диамант. Чиста клас. Само диамант. Е така. Диаманти. Сега ще се спусна като в езеро.
Доста яко ще бъде. Ще вкарам водопада. Ще бъде доста яко. Искам да вкарам водопада. Ще доста яко и ще влезна сладката. Като спасят. Искам да пусна някаква по-хлам водичка. Но не трябва да има време, но имам време. Така ще ми пусна малко по-шенки. Ще пусна малко водичка. Да ви облегча нека дизелатния диск. Доста успокояващо. Но аз трябва... камбана! Някой закъсня за час. Как може такова нещо, бе? Боже. Шегам се. Гледах някъде... ето лодката. И реално... ще мога да се разписня по тази водица. Може би искат да е по-дълъг. Иначе не искам да крещим да направя по-дълъг. Може би е доста тясно. Ще пресуша водата. Да го върха с кактус. Така ще го направя. Защо не става? Какво? Нещо правилно. Нещо звукна, не знам какво става. Не мога да сложа във вода нищо. Сега Теляно докато се свали. Сега много. Така, свали с силтон терен. Доста мраза терена и времето свършва. И ще трябва да се оттеглям. Не мога да видите как се прави. Не можем да вземем. Защо ние не го виждаме? Потом заради като се направи всичките блокчета. Оле, ще ви кажа колко блока има. Колко голям чула. Те се намалят. Това да мога да ви кажа, че навсякъде има лава. Особено пред вас или където искате. F3. Лава, например, сега ако вляза в лавата, чакайте да къси. Уважаеми зрители, Крипо максимално самостоятелно спира, уважаеми зрители, Крипо само спира и ще трябва да ви кажа чао, ако не ви ще трябва да ви кажа чао, ако не ви кажа не се... Сега къде да има лава до мен има... Не го забеляза. Защо не ми дава да слагам кактуси? Не ми е интересно. Ще да... някъде да си поиграя. Има шена. Видим жена си. Тази скамада. F3. Нека пак да играм тук. Искате ли да го правим на края на света? Аз мога да купавам, на мен нищо не ми пречи. Ако на някой да ви пречи, не искате така да решите. Не знаете. Оле. Доста яко. То тук ще влезне лава. Няма да е приятно. Ще си ходим. Сега ще